И тя, нали, заради това, нали, ладно, нали, ще ти хареса и ще си каже, нали, той е супер кавалер, Дон Жуан или той не знам си какво. Най-вероятно не. Здравей, аз съм Иво от Съвети за срещи, където се учим да разбираме привличането, да го създаваме и като цяло да станем по-добри с взаимодействията с жените, да успяваме така да разпознаваме социалните динамики и да виждаме психологията зад нещата. Преди да започна с днешното видео, ще те помоля да ми оставиш коментар, за да ми кажеш след като го изгледаш как ти се е сторил, научил ли си нещо ново, което ти е направило най-ново впечатление, или ако имаш някакви забележки или въпроси, също така ще се радвам да ми ги оставиш, за да така знам, че това видео, нали, достигнало до правилните хора и така евентуално да мога да ги правя, нали, тези видеа така по-качествени за напред. Съветите и идеите, коментарите, които оставам в тези видеа, са най-вече на неща, нали, които съм преживял, един вид житейски опит, ако може така да го кажем, и също така се старая да ги съпоставя с така неща, нали, които съм чел през времето, които съм гледал, това, което ме е направило впечатление, което съм преценил кога работя, в каква ситуация, кога не. И така. Днешното видео няма да е някакъв отговор на, нали, конкретна ситуация, където, нали, както често пъти прочитам и така и разяснявам. Пак всъщност, нали, то си беше, нали, въпрос, който ми беше зададен, но просто така го оформих като цяло като някаква тема, понеже смятам, че идеята е общо валидна. Кажа, че за всеки, не знам, поне така си мисля, нали, за много хора, нали, за много мъже. Рано или късно може би са били в подобна ситуация и отново, нали, смятам така да изкажа своето мнение. Също и аз, нали, даже не връща някакво доста така имам нали, такъв вид преживяване. И именно това е темата, да пътуваме или до друг град, за да се видим с дадена жена, с дадена момиче, кога, нали, да пътуваме, кога да не пътуваме, т.е. кога се струва или кога не се струва така да пътуваме. И сега, нали, като цяло няма, нали, да чета точно какъв беше въпросът, но горе-долу ситуацията беше нещо от сорта. Той ми написа така и така, запознах се там с едно момиче по интернет, в Фейсбук. Няма значение, нали, тук да не сега в Фейсбук или в сайт за познанства или в Tinder, както и да е, или дори на живо, и примерно тя се прибрава. В смисъл, по принцип аз, нали, в Фейсбук не препоръчвам така да се запознаваме, нали, с непознати хора, защото идеята на Фейсбук по принцип не е да е сайт за запознанства. Там, нали, хората се добавят, когато вече, нали, се познават в истинския живот, но както и да е, това е друга тема, оставаме в страна. Нали, запознали сме се по някакъв начин с там съответната жена, момиче, ако щеш, и тя, да речем, обаче не е от нашия град, тя е от друг град и какво, нали, да направим. Неговата ситуация, тръгна да обяснява, беше запознах се, нали, там с едно момиче, нали, какво да направя. И аз инстинктивно, нали, казах, оговори си, нали, среща в конкретен ден, час и място, нали, където се видите, и да имаш също някаква идея, нали, какво да правите, обаче точно не провизирах, че в друг град. Той, нали, каза, тя, нали, от друг град, сега, нали, смятам да отида събота неделя да я видя. И аз тогава вече малко така премислих отново нещата, нали, така приключих малко така на друга скорост, нали. Това, което така казах, е първо, нали, прецени някои неща, нали, преди да се хванеш, нали, да си емнеш, нали, да отидеш там до съответния град, и така нека започнем от там, нали, че това е, нали, по-важното, което според мен трябва да направим на този етап. И сега поне един канала ми, нали, казах, той е в картиналата привличане и да се мъчим да го разберем и да го създадем евентуално. Именно това, нали, позицията според мен, от която трябва да произходим. И какво точно имам предвид? Трябва да успеем да преценим достатъчно добре, без да се самозалъгваме, без да се самозаблуждаваме, доколко тази момичето, жената, нали, с която се общуваме по интернет, нали, в момента, има интерес в нас. Защото ако, нали, няма достатъчно интерес в нас и това, което не искаш, нали, да се случи, е ти да се хванеш и да отидеш там до другия град, или ако си, примерно, нали, в случая, нали, тя от София и той е по-малък град, нали, по-далече така от София, нали, да биеш целият този път, нали, не искаш да се хванеш, да биеш целият този път и докато пътуваш, тя да ти каже, извинявай много, излеземе тук на работа, или болна съм, или дойдоха ми гости, не знам с какво, няма да мога, а ти, нали, вече да се хвана, да се тръгна нататък, или още по-зле да си отишъл там. И тя, нали, тогава да ти пише, или пък най-зле да си отишъл там, нали, на оговорката, където се разбрали да се чакате, и тя, нали, изобщо не се появи, т.е. да ти вържа някаква гадна така ти неки, да ти пише примерно там един час след това, извинявай, нали, аз забравих, аз имах работа, аз не знам с какво. Нали, най-вероятно не е нещо, което искаш, най-вероятно това би било доста разочароващо и изобщо, нали, би оставил така, не би те оставил хубав спомен и, нали, няма да има никаква романтика, няма да има, нали, приятно взаимодействие. Именно заради това казвам, че предварително човек, както се казва, да се прецени нещата е много по-добре и казах, нали, да прецениш доколко е интерес, нали, към тебе. Само е така въпроса, който натурално знам, нали, тук изниква, е как, нали, как да го направя, едно друго. Как, нали, се вижда някакви неща, трябва, нали, човек да е наблюдателен, да успява да обръща внимание на сигналите, жените, които изпращат както на живо, така и когато се пишаме с нея, когато се общува с нея. Сега
когато си пишете, примерно, ти ли сте този, който по-често я търси или обратното, или горе-долу някакво поравно. Ти като й пишеш, тя веднага ли ти отговаря, или примерно вижда го, там снимва го, вижда го и отговаря след 2-3-5 часа. Или изобщо не отговаря и после пак се налага ти да мислиш, нали, се чуеш какво, да й пиша пак едно друго. Примерно ако ни пишеш 2-3 дена, тя ще ти пише ли? Това са някакви неща, за които да обърнеш внимание. Нали, като се мъчиш, предполагам нещо, ако се мъчиш, нали, се шегуваш да се базикаш, тя смее ли се или не се смее. Ако нали, това, което казах, ако не се смее, ако не ти пише, нали, ако спреш да пишеш 2 дена и тя не ти пише, и пак ти си този, който трябва да понича, нали, да взаимодейства, нали, с нея, тогава най-вероятно тя няма чак толкова, нали, много интерес към тебе на този етап и няма, нали, много смисъл ти да се хващаш и да отиваш специално, нали, заради нея, за да се видите. Сега, нали, ако имаш някакъв път там към София или към който град е тя, това е най-добрият вариант. Нали, както се казва, между другото, нали, да й кажеш, нали, ако нали, си свободна да се видим едно друго, но е съвсем така между другото, нали, да не е искаш да се видим, аз ще идвам, нали, в там. Да пишем се, минава, нали, седмица, 2-3 месеца едно друго и какъв е проблема, нали, тук сега някой може да се каже, да, какъв е проблема едно друго, то е готино, нали, то е приятно едно друго, тя ме харесва. Проблема тук е, че може, нали, както те харесва, в един момент, нали, някой друг, нали, се появи, който е по-настъпателен един вид и смисъл такъв, да успява, нали, да придвижа нещата по-напред. Нали, може и да не е, но идеята е, че се рискуваш, нали, по този начин или тя да си помисли, че ти не си заинтересован, щом не ескалираш нещата, или да я омръзне, или, нали, ти в крайна краща няма най-вероятно да имаш безкрайно много, нали, теми идеи, нали, такива, които да подхващаш някакъв разговор и нещо, нали, да правите онлайн, защото онлайн като цял човек е доста ограничен, като на живо можеш, нали, динамика, език на тялото, там побутване едно друго, много повече така неща, нали, и възможности има, нали, където човек може да действа и така изпълнение, нали, да остана. И в крайна краща, нали, рискуваш много, нали, така да се каже, взаимодействието един вид да замре, нали, и на нея да й стане скучно и пак, нали, нищо да не се получи, затова, нали, трябва така точно човек да успее да пресне точно правилния момент и да успее, нали, да придвижи нещата напред. Ако трябва, нали, да обобщя, това е първо, нали, пресне докъде е интереса, нали, в тебе, ако няма толкова много интерес, по-скоро, нали, остави, кажи се, нали, няма смисъл, или просто ако имаш някакъв път, нали, прямо нататък да ходиш по работа или по нещо, просто пробвай. Но не, отново, нали, не да е, искам да се видим, ще идвам тук в твоя град, свободна ли си, да, трябва да питаш, нали, свободна ли си едно друго, но да се видим или да е някакво, има преди да не е някакво нуждаещо се, да не е някакво такова търсещ, нали, да лъха, нали, на търсене на добре или по този начин. И ако пък, нали, казах, ако, нали, пък видиш, че има достатъчно интерес така към теб, нали, прецени си там, нали, някакъв свободен ден и пак, нали, като я питаш, нали, се видите, пак, нали, да не е по този начин, дай да се видим, искам да се видим, искам да дойда на твоя град, нали, да не е по този начин. Аз ако съм, така ще го отиграя, нали, само на базата отново, така, като премисля нещата, ако съм за такава ситуация, ако ми се налага, нали, да се едно пише сам с някакво момиче, което ми е интересно и искам, нали, да се видя и виждам ли, че тя има, нали, интерес към мен, най-вероятно няма да отида специално само, нали, заради нея. Правил съм го преди, между другото, правил съм го, да, някакъв път се получава, някакъв път не, малко се, нали, като не се получи, разочароваш едно друго. Но, както така, бих се помъчил да ги съчетая, както се казва, нали, полезното с приятното. Сега, ако съм, нали, от някакъв малък град, най-вероятно рано или късно ще ми се наложи да отида до по-големия там областен град за нещо, за някаква работа, нещо, нали, да купя за някой магазин, за някой хипермагазин, нали, тем големите вече. За нещо, че там ще ми се наложи да отида, няма да стоя цял живот, нали, в малък град, по една или друга причина. Или пък, ако, нали, тя от София или там някакъв друг по-голям град, пак, нали, за нещо може би ще ми се наложи да отида рано или късно. И бих се намерил някакъв повод, нали, да отида и просто бих го направил, нали, така да е между другото. Сега мога да кажем, примерно, ако е началото на седмицата и така според интереса, нали, в спрямо тези неща, които казах, какъв е интересът в теб, тук, нали, вече със сигурност вече ще трябва да разбереш, защото като го кажеш по този начин, тя ще реагира. Тя ще каже нещо, няма как, нали, нещо смисъл. Дори да не каже, пак е някакъв сигнал. Тоест ще има някаква реакция, нали, от нейна страна. И ако, нали, реакцията е нали, супер, няма проблем, свободна съм едно друго, нали, тогава супер, нали, нещата вървят, може да се видите и може да се доста сигурен, че тя ще се появи на срещата и ще излезете и ще вече там какво ще правите, това е друга тема. Така.
може нали, да иска да се видите, така другия вариант е да иска да се видите, обаче наистина да е заета. Може нещо да се планира вече там, да прави петък вечер, да се обяд, приятелки, не знам си какво едно друго. Ако е така, често пъти тя ще даде някаква алтернатива. Може да те пита, ама ти само нали, за петък ли ще оставаш ли за събота неделя, за уикенда, нещо друго, едно друго. Това. Ако е така, пак супер, нали? Това пак означава, че има достатъчно интерес нали, към тебе. И ако нали, по този начин, тук е ето една добра възможност, примерно, може пак така да е малко да се избазикаш нещо, нали, да го изиграеш един вид, като. Принцип, нали, смятах да, смисъл до петък вечерта, нали, се прибирам вече към моя си град. Но ако успееш да не се въздържиш достатъчно, може да направи някакъв компромис, примерно, да се вира вече събота, да се вира примерно събота с теб. Нещо такова, не трябва да има някаква закачка, трябва да има някаква игра, нали, това е реално флирт, нали, това са нещата, които подбуждат привлечението. И нали, тя най-вероятно, ако успееш да го привлечеш както трябва, има достатъчно интерес за теб, тук ще се смееш, ще измисля нали, нещо, ще каже, добре, дай да видим това едно друго. И пак има някаква игра, пак нали, може да си достатъчно сигурен, че дори да останеш там, да пренощуваш една вечер, на следващия ден ще си видиш нали, с нея едно друго, ако е заеден предния ден. Или ако пък, нали, като ви кажеш нали, по този начин, така и така имам там работа, да си видим едно друго, тя ако ми отговори, или ако каже, не знам, ще видим, ще ми идва там гости, имам там да направя ремонт или почистване, или не знам си какво нещо, което обикновено може да го свърши през всяко друго време, нали, защото все пак ти отиваш, нали, ти не ходиш всеки ден там до този град. И смисъл такъв, ако има достатъчно интерес нали, към тебе, би трябвало да предпочита да се види с тебе и там, ако има да се прави вкъщи нещо, да се чисти или каквото има там да се прави, нали, тя може да свърши на следващия ден, по-следващия ден. Така че, нали, ако започне да се държи някакво конечено, нали, такова, тогава може да се кажеш, по-скоро, в смисъл, най-вероятно нали, няма чак толкова много интерес към тебе. Нали, не се мъчиш да впечатляваш, да се мъчиш да я убеждаваш, обичаш или нещо такова да се видите. Аз ако съм просто бих казал, добре, нали, ако прецениш, ако спромеш мнението, нали, ако решиш, пиши ми и толкова. Остава, нали, толкова така казва в филмите. И тя наистина, ако нали, прецени, ако реши, нали, ако си каже, да обиш едно друго, както казвам съседне, ако ме прецени, че достатъчно интересен и достатъчно така ми се кеф, нали, ще ми пише, нали, ще ми пише нещо, ще ми каже, нали, там, близкото бъдеще, да се казва, нали, така, кога ще излезеш едно друго, успяхме да се освободя време, едно друго и така нататък. И това е нормален начин, в който според мен и по моя опит нали, би трябвало нещата да се случват и се случват нали, и са естествени и по този начин не се стига до там, виж, нали, аз отидох нали, в нейния град, тя нали, ми се изметна или върза ми телекия и нали, после някакви мъже почват такива да не събират някакви такива негативни емоции, те жените нали, в днешно време използват мъжете, не знам с какво, такива нали, почват или такъв вид оправдания. Но все пак, както се казва, поговорката нали, не е от този, който е баницата, този, който му е дал. Затова не трябва добре да преценя някакви неща, човек така малко по-предварително. Друго нещо, което забравих, мисля, че пропуснах така да кажа, че ако пък също нали, си мислиш, че самия факт, нали, че ти ще отидеш до нейния град нали, да се видите, ако нали, тя няма чак толкова много интерес към тебе, няма чак толкова много привличане към тебе, ако си мислиш, че това, нали, че ти ще се емнеш, нали, ще вземеш багажа, ще предприемеш нали, това пътешествие там, пътешествие се нали, като Колумб нали, с корабите едно друго, нали, как така, нали, смисъл, да, съм нали, тук, но да отидеш нали, до нейния град. И тя нали, заради това нали, ладно нещо ти хареса и ще си каже, нали, той е супер кавалер, Дон Жуан или той не знам си какво. Най-вероятно не, в смисъл такъв, най-вероятно не нали, в реалния живот не е това динамиката, не е това нали, нещата, по който начинът нали, по който работят нещата. Сега там във филми, в книга едно друго, там нали, нагласено, има свидетели, има сценарий едно друго. Е по-различно, но в реалния живот не е, нали, защото по този начин ти отново, нали, ще не се казвам, показваш, даваш повече нали, на този етап на взаимодействието, отколкото тя. Нали, тя стои си нали, там в нейния си играта едно друго и идват нали, на готово, нали, смисъл идваш нали, принца идва нали, на готово и тя има доста повече контрол, доста повече нали, избор, нали, да каже да, не искам едно друго и ти нямаш нали, чак толкова много избор и си на нова територия, нали, освен това. Затова нали, казах най-добрият случай, в принцип, ако тя може да дойде в своя град, нали, това е най-добрият случай, нали, но повечето пъти може би няма да е така. Така че да, преценявай нали, предварително, разпознавай, нали, научи се нали, да разпознаваш, така да се каже, сигналите и да преценяваш нали, привличането и да го разбираш. И именно нали, това, ако така преценяваш, че ти обягва нали, тази тема, че трябва нали, повече неща да научиш, доста са нещата, това са аз тук в тези видеа се старая нали, отписваш надавам, тук оттам различна ситуация едно друго, но според мен, нали, ако така човек нали, е склонен нали, да си мисля, не ми вървят нещата или се не ли се получава, или ако се зададе въпрос така от 10 взаимодействия, ако повечето, примерно, нали, ти никой не може да се харесаш на всички, никой не може да абсолютно всички нали, да са вана супер нали, в тебе, супер нали, така, нали, заинтересован нали, в тебе, но обикновено така от
някаква бройка, нали, взаимодействия, да кажем 10, нали, ако повечето така не вървят, не се получават и все нещо, нали, не успява ли човек да премине на следващото ниво, да ескалира, да придвижи нещата по-нататък, значи може би има нещо, което не разбира, нещо, което му облягва и именно затова, нали, аз направих тези курсове тук, тази идея, нали, по тема привличане, нали, създаване и поддържане на привличане, защото истината, до която достигнах е, че няма ли привличане, няма как да има романтично отношение. Може, нали, да имаш там някакво отношение, просто приятели, не знам с кой едно друго или да си мислите, че имаш, но няма ли привличане, така няма как, нали, да има интимност и всички, нали, тези неща, които най-вероятно, нали, човек иска. И също другия въпрос, нали, тема увереност и самочувствие, защото също това е другата истина, както се казва в живота, няма как пък човек, нали, да създаде привличане, да създаде добро впечатление, ако му липсва увереност, ако, нали, му липсва самочувствие, ако има, нали, такива вътрешни предизвикателства, вътрешни проблеми, притеснения, едно друго опасение. Нали, това са неща, които като цяло отблъскват много далече, нали, другите хора, когато успеят, нали, да ги разберат, а жените, повярвайте, много бързо, нали, разберат за тези неща и няма как, нали, да се прикрият с някакви външни такива, сега тук направите, тук направи на психо, такива, нали, техники едно друго, затова, нали, това са според мен двете основни най-важни такива погледа или неща, нали, от които ще трябва да придобие, ако смятаме, нали, ново разбиране и да поработи евентуално. Ще оставя, нали, линк за тези курсове в описанието на видеото, където можеш да влезеш, да цъкнеш, да разгледаш, да прочетеш, нали, за тях. Има видеа, нали, към тях безплатни, които можеш да изгледаш, да видиш как ги обяснявам. Смея да твърдя, наистина това са най-подробните курсове в България. Мега курсове, по един е взели 70 видеа, другия 80 и няколко видеа, по 20, над 20 часа, нали, всеки един от тях, с достатъчно така теория, достатъчно, нали, практични такива съвети, ситуационни, с модели, нали, с графики, без някакви такива академични объркани обяснения едно друго. Нали, максимално съм се постарал да го направя ефикасно, ефективно, както преминаваше едно през един курс за шофьорски курс, нали, някакви лесни неща, теория едно друго и после, нали, на практика. Горе-долу, нали, по начин така се стара структурата, нали, се останах, нали, да я приводя именно в конкретика, точно, нали, създаване на привличане и създаване и развиване на желязна безкомпромисна увереност. И както се казва, да си реши, нали, човек проблема веднъж, нали, на следния, да не се притеснява повече, защото до края на живота си, за да заобласт от живота си. Това е за сега от мен. Благодаря, че остана до края на това видео. Отново, нали, ако имаш някакви въпроси или нещо не искаш да споделиш, ще се радвам да оставиш долу в коментарите. И ще се видим в някои следващите видеа. Чао, чао и до скоро!